Зелена светлина за втори лифт на Банско. Това са новините на Нова в четвъртък. Здравейте! Не може просто така с лека ръка да се разреши изсичане на вековни мурови дървета. Ние се надявам да нарушим старата народна поговорка «Вода газе жаден ходи». При какви условия ще се строи в Пирин? Окончателно. Къщата на генерал Рачо Петров остава в историята. Въпреки забраната на Министерството на културата, още с първия работен ден работата беше възстановена. Подробностите следват. Жертва на кражба замаза лови джипчийка в трамвай. Часове по-късно тя беше освободена. Казвам ти го преди, правиш и кемона. Казвам ти го преди 4-5 години. Но вече спря. Казвам ти го честно, защото само проблеми, само пикиди. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Правителството даде зелена светлина за втори лифт в Банско. Заседанието, на което беше взето решението, се проведе на фона на протести. Обобщението сега от София и от Банско. Първо към Валина Сашева и решението на Министерския съвет. Валина, добър вечер. Добър вечер. Дългогодишните разговори да има или да няма втория лифт край Банско формално завършват с шанс, че отговорене може да се пристъпи към действие. Държавата хем се съгласи, че може и да има втора кабинка край Пирин. Хем обеща да се пази гората. Думата си дадоха няколко министри и премиера, че спазването на законите не подлежи на обсъждане и природозащитниците можело да са спокойни. Те обаче излязоха на два протеста днес, рано сутринта, за да поискат спасяването на планината и в момента на столичния булевард Патриарх Евтимий, където край паметника на Патриарх Евтимий те блокираха кръстовището и според тях има подводни камъни в законодателството, такова каквото го приема държавата и Пирин е заплашена от 48% застрояване според тях. Другото мнение по казуса е мнението на местните хора от Банско и региона, които също излязоха на протест, за да се застъпят за бизнеса си. Условията за земен туризъм в България са перфектни. Перфектна ни била природата, затова държавата се зае хем да я опази, хем да я използва. С поговорки. Ние се надявам да нарушим старата народна поговорка «Вода газе жаден ходи». За дружна дружина планина повдига. Дружината на властта реши. Втора кабинка на Банско може да има, но постави условия. Каквото и инвестиционно намерение да има, какъвто и проект да бъде зададен, ще мине през всички, през цялото екологично законодателство. Ако има интерес и ако екооценките докажат, че може да се строи без щети за гората, може да разчитаме на отваряне към спорта. Навсякъде. Стара планина, в Родопите и не на последно място, може би най-вече и на Витоша. На Витоша ще ли да възстановят Влека Заека? И докато държавата нищеше бъдещето на Пирин и останалите, местните на Пирин си поискаха бизнеса. Банско се нуждае изключително много от тази втора кабина, защото бележиме всяка година ръст с по 15% и през зимния период, и през летния период. А природата получи защита пред Министерския съвет, под носа на властта. Искам Пирин да бъде запазен като уникален природен обект. Не може просто така с лека ръка да се разреши изсичане на вековни мурови дървета. И ние искаме да спасим природата на Пирин. Може би от псевдоеколозите. Всички заедно напред. А назад оставяли споровете от началото на месеца, когато вице-премиера Валери Симеонов се почувства, цитирам, изработен от премиера по темата Банско, защото веднъж я отложиха. Днес обаче заработиха други отношения на коалиционен мир и благодарност. В случая той демонстрира изключително национално отговорно поведение. И за мен отпадат всякакви съмнения, притеснения, свързани с тази тема. Съмненията дали Пирин ще бъде опазен поиска да отпаднат и премиера. В стенограмата от правителственото заседание се чете, че в планината нямало да се строи нищо, което не отговаря на изискванията. Дори колиба. Протеста в центъра на София продължава и в момента. Природозащитниците са решени да не се отказват, докато не са убедени, че поголовна сеч в Пирин няма да бъде допусната. Според държавата, законите ще бъдат спазвани, както нашите, така и европейските, и няма да се допускат нарушения на законодателството. Информация за решението на Министерския съвет от Валина Сашева. Благодарим. А сега към Банско и реакциите на решението от София е Катерина Николова. Катя, към теб.
Здравейте от Банско. Даването на зелена светлина за изграждането на втори лифт. Тук беше посрещнато с облегчение и радост, както от местните, така и от местната власт. Най-вече защото, може би, след като се изгради лифт, тук дългите опашки, които се вият от години, ще спрат. А веднага след като Министерски съвет обяви своето решение, настроението в Банско, в местната власт, се покачи. Кметът беше подкрепен и от министъра на туризма, и от еврокомисария по регионалното развитие. Благодаря на целия кабинет за това решение, защото то конкретно касае Банско, но всъщност не касае само Банско, а това е едно отношение към ски спорта, към ски туризма като цяло и развитието на зимния туризъм в цяла България. Ще бъдат спазени всички екологични норми и няма да бъде отсечено нито едно дърво в повече от това, което е необходимо. С изграждането на Кабинкова втора линия ще се даде възможност за по-екологичен достъп до планината целогодишно. За мен като еврокомисар е изключително важно развитието на регионите. Радвам се за Банско. Стискам палци не само на Банско, но и на България, тъй като им предстои председателството след дни буквално. Дългоочакваната крачка за Банско вече е факт. Документално те първо обаче предстоят още стъпки към реалното изграждане тук на втори кабинков лифт. Екатерина Николова на живо от Банско. А темата продължаваме и утре в Здравей България. Гост е министърът на околната среда и водите Нено Димов. Окончателно историческата къща на генерал Рачо Петров, министър-председател на България в началото на миналия век, отива в историята. В първия работен ден събарянето на сградата, започнало на връх Коледа, продължи. А изненадващо от Министерството на културата обявиха, че къщата не е недвижима културна ценност. Методи Владимиров с последна информация по темата. Добър вечер. Добър вечер. Всички части от пъзъла вече са на лице. Ето как изглежда къщата на генерал Рачо Петров или поне това, което остана от нея след втория опит за разрушаването. И виждате, реално по-голямата част от къщата вече е съборена. Информацията, с която разполагаме към този момент, още през 2013 година общината казва, тази къща е опасна и трябва спешно да бъде разрушена. Следват обаче дълги съдебни дела и едва тази зима фирмата изпълнител успява да влезе на терен и да започне работа, а навръх Коледа пък влизат и тежките машини. Така се стига до напрежението с наследниците, на което станахме свидетели през почивните дни. Последва и проверка от Министерството на културата, която категорично доказа, че сградата зад нас реално не е паметник на културата. Къщата обаче е част от така нареченият ансамбъл на културни ценности. Реално това са всички онези стари сгради тук в центъра на София, които са ценни по някакъв начин, свързани са една с друга и трябва да бъдат запазени. Ето и още подробности. Загадъчно някой много бързо действа. Първите часове на първия работен ден замразеният на връх Коледа обект беше размразен. Няма законова пречка ние да си свършим работата. Тоест къщата ще бъде напълно разрушена? Да. Срока ни е двуседмичен. Наследниците обаче отказаха да се съгласят. Основание член 217 не спира изпълнението на закона. Вие лъжите на всяка крачка. Ма прочетете закона. Защо живеят наркомани? Защо живеят кошари? А тия пари не да плащаме толкова години, за да извадим тия пусти документи, за да може да правим. Министерството на културата също не беше съгласно и изпрати нова проверка на място. Първоначално беше обявено, че сградата е паметник на културата. По законов път няма как. Проверката обаче показа, че вековната къща на генерал Рачо Петров не е културно наследство. Мястото просто било част от ансамбъл от сгради, които са културна ценност. Тоест, стига да не се копае под земята, законът не е нарушен. Нямаше съсед и жител в района, който да не дойде и да не каже, че най-после са се взели нужните мерки за събарянето на въпросната сграда. Жалко, много жалко. Историята на София умира. От общината са категорични, къщата опасна. Затова още през 2013 година била издадена заповед за събарянето й. След дълги съдебни дела работата започва едва тази зима. Всъщност, доброто за всички беше това премахване да го направим сега през почивните дни, тъй като в момента няма движение. Ние иначе затваряме важни улици в центъра на София. Хубаво това нещо да се случи тогава, когато няма сериозен трафик. А наследниците започват нови дела. Аз ще потеся правата си. И това струва в момента 4 милиона лева. Това е просто поругаване с паметта на българския народ. Фактите са такива. Самата сграда не е паметник на културата. Въпреки фактите, по ирония на съдбата, работата отново спря. Подът на вековната сграда не издържа на тежките машини и багерът просто пропадна в подземния етаж.
Теренът под къщата е изключително опасен. Точно за това се стигна днес до ситуация, при която багерът просто потъна. Утре работата започва отново по план. Методи Владимиров, благодарим ти. Природният газ поскъпва от 1 януари. Това обяви енергийния регулатор. Увеличението ще е с 2,75%, но то няма да доведе до повишаване на цените на парното и топлата вода, които ще останат без промяна до края на отоплителния сезон. Пореден взрив на банкомат. Крадците атакували помещение със свободен достъп в жилищния комплекс Люлин в София. Но не успели да стигнат до парите в устройството. Използвали се бутилка с гъстен въздух, както и при предишните обири. Според полицията обаче този път извършителите са други. Повече от месец вече се издирват трима души, които са част от банда за обири на банкомати. В последната неуспешна акция по залавянето им МВР мобилизира жандармерия, барети, сапьори, следово куче и хеликоптер. Резултатът беше пауза в обирите от месец и половина до късно снощи. Чу се много силно и много неприятно. Взрив нещо, но в просъница не го разбрах. Включиха се алармите на банката доста дълго време. До сутринта мисля, че дори не можаха да ги изключат, не знам. Ма това е нормално. Стана вече често. Не се впечатляват. Не, като чуеш първоначално звук в посред нощ, не си спокоен. А сега за една кражба с неочакван край. Жертва на джепчийки ги проследи и ги затвори в трамвай, докато дойде полицията. Вероника Димитрова разказва. Днес ми откраднаха портмонето в претъпкания трамвай 7. Гергана Попова остава без портфейл в последния работен ден преди Коледа, на път за вкъщи. 4 жени, 3 на възраст около 25-30 години и едно малко дете. Когато тръгна трамвая, се чу нещо като рингтон и детето започна да танцува и да прави някакви странни движения. Трик, който успява да привлече вниманието на Гергана. Докато 11-годишната джипчийка танцува, друга пребърква чантата й. Най-вероятно са ме били заокрадили. Това е самата чанта. Просто в един момент, както беше закопчана и плотно до мен, в един момент, когато вече наближихме спирката, беше съвсем лекичко, което така отворена. Колко пари ви изчезнаха на вас от това портмоне? Много ли бяха? Ами със сигурност бяха над 100 лева. И всичките и документи. Гергана обаче не оставя нещата. С нейна приятелка тръгват по следите на джепчийките. Решихме да погледнем в кошчето, дали случайно не е изхвърлено там, както по принцип правят. И за наша изненада намерихме 3 портмонета. Моето не беше сред тях. И отново се срещат очи в очи с джепчийките на спирката на трамвая. Правят им хайка заедно с полицията. Те знаеха, че сме по петите им и се опитаха да ни заблудят, слизайки и качвайки се отново на следващата спирка. Но ние продължихме с тях. Тогава всъщност служителят на районното, с когото разговарях, ми каза да кажа на ватмана да спре незабавно. На място успях да разпозная 2 от джипчийките. Джипчийките са задържани, но по-късно освободени, заради липса на достатъчно доказателства. Гергана не е единствената им жертва. Тази жена е обрана в автобус 76 същия ден. Жена с дете, която ме изблъска и мина зад мен. Съответно усетих някакво подръпване в чантата. Отворих чантата, видях, че ми липсва портфейла. Едната джипчийка е на 34 години. Казва се Геновева и живее в столичния квартал Обеля. Има 56 регистрации зад гърба си. Съпругът ѝ твърди, че е спряла да краде. От няколко години работи в италиански ресторант в Берлин. Прибирала се само за празниците. Значи тя е била в център, това не го крият. Но не е тя. Имаше още на същата такава с шапка и вие грешите от шапките. Преди правиш и тези номера. Тази ти го преди 4-5 години. Но вече спря. Вече законите станаха лоши. Другата джипчийка е на 11, от Костинброд. Била от добро семейство и ходила на училище, твърдят съседите. Вероника Димитрова, която от години прави разследвания за джипчийската мафия е в студиото. Рони, разбрахме, че тези конкретно джипчийки вече са освободени. Толкова трудно ли е на полицията да събира доказателства срещу тях?
Да, за съжаление са освободени и за съжаление в този момент, когато ние си говорим, е вероятно да обират някой. Разбрахме, че ежедневно обират по няколко човека. Трудно е очевидно. Свидетелските показания не са достатъчни явно. МВР се нуждае от записи от охранителни камери. Такива няма. В случая джипчийките са били няколко и не е ясно коя точно е бръкнала в чантата, въпреки че двете жени посочват въпросните две кражби. Но трябва да се уточни коя конкретно е била, за да има конкретни доказателства и нещо да се случи. Всъщност оказва се трудно. Другото пак интересно да кажем, стана ясно в репортажа, но все пак едната джипчийка има 56 регистрации за джипчийски кражби. Жената е на свобода, не е режала затвора, другата е на 11 години, та първа навлиза в професията. Тук говорим за професия буквално. Регистрации, да. И като говорим за професия, тези жени очевидно нямат намерение да се откажат от нея. Какви са печалбите дневно, грубо да речем? Не може да кажем точна цифра, но може да си представим, да гадаем по къщите, в които живеят тези хора. Показвали сме ви едни много луксозни къщи, да. Костинброд, в Елин Пелин, в Петърча, фамилии, които се изхранват само от джипчийство. Джипчийките хващат самолета, отиват, крадат в чужбина или съответно по празниците в България, карат последен модел автомобили. В същото време някои от тях не могат да си напишат името, за съжаление. И хора с по 56 кражби не отиват в затвора. Да, факт са на свобода. Рони, благодарим ти, Вероника Димитрова. Фал старт на делото за убийството на 15-годишния Георги в Борисовата градина в София. Причината – адвокатите на обвиняемия Йоан Матев поискаха време, за да уточнят защитата. По време на процеса обаче стана ясно, че родителите на убития Георги Игнатов са конституирани като частни обвинители, а исковете им срещу Йоан Матев са в размер на 400 000 лева. Началото на процеса е отложено за януари. Престъплението беше извършено през 2015 година, а до задържането на Йоан Матев се стигна две години по-късно. Матев отрича да е извършителят на убийството. Продължаваме с пореден случай на жестокост срещу животно. Снимките на безпомощно куче, влачено от автомобил, предизвикаха вълна от възмущение в социалните мрежи. А прокуратурата се самосезира. Репортаж на Георги Манев. На връх Коледа, в центърът на село Бузовград, Елица вижда кола, която влачи безпомощно куче. Веднага подава сигнал на 112. Кучето беше цялото в кръв, изнемощяло, едва дишаше. То не беше нито агресивно, да не говорим, че беше изнемощяло от всякъде. Изобщо не беше агресивно. Шофьорът на колата разказва, че купил кучето малко преди инцидента. Предишният собственик на животното го предупредил, че било агресивно и затова го вързал за колата. Абе, 10 метра съм го влачал, така рамбалничко, нали? И по едно време кучето му се загуби опашката. Ако става, спрях, кучето лежи. То вързвам с два синджира. Един е синджир тук забит в кожата. Отдолу не мога да го извадя. И стегнал. То от как станал куче, не е пускал. Кара примерно с 30-40 км в час. Това е изнемощяло животно. В това състояние не може да тича и да поддържа тази скорост. То няма никаква сила в себе си. Не, просто това е нелеп. Полиция и природозащитни организации отнеха кучето от Моньо. Беше в наистина доста безпомощно състояние. Трепереше и има нужда от много успешно лечение. Надяваме се да е успешно. То няма, според мен, някой да го лекуват. Иска ранени кучето. Кучето е кръстено бък. Природозащитници събират пари за лечението му и му търсят нов дом. Няма лоши кучета. Има негрижовни стопани. За новините на Нова, Георги Манев. И така, за последните две години у нас има 30% ръст на посегателствата срещу животни. В момента работят 80 зоополицаи, които разследват този вид престъпления. Средно по двама или трима във всяка областна дирекция на МВР. Според наказателния кодекс, проявата на жестокост към животно, причиняване на смърт или тежко и трайно увреждане, се наказва с лишаване от свобода до 3 години и с глоба от 1000 до 5000 лева. От началото на 2017 насам са подадени 300 сигнала за престъпления срещу животни. А от общо 155 случая, едва 19 души са с повдигнати обвинения. Хората от блока, който изгоря на Коледа в Бойчиновци, ще получат еднократна помощ от 325 лева. Строителни фирми вече са направили оглед и искат да помогнат. Дали сградата обаче подлежи на ремонт след тоновата вода излети върху нея при погасяването на пожара? Биляна Борисова разказва. Преди пожара,
и след него. Жилището на четиричленното семейство на Цветомир вече е само спомен. Покрива е небето, а покъшнината им е изгоряла изцяло. Имаше вътрешна изолация всичко на цялото помещение. Тук всичко беше в вътрешна изолация, бях направен. Цветомир все още изплаща кредита, който теглил за ремонт на апартамента. Съжалява, че не го е застраховал. Ние в момента сме на, както се казва, на абсолютната нула. Но да отделим средства, за да се възстанови това нещо, няма как да стане. Освен огъня, водата, с която е гасен пожара, също е нанесла поражения. Стените са мокри и вече падат. Няколко строителни фирми са готови да помогнат. Аз ще докарам групата строители. Ще работиме, може би, целия покрив, но ще работим и безплатно, ще помогнем. Сградата днес беше огледана и от проектант. Вече го всеки десетиментови пояс и усекана. Да. Всичко е вързано горе. За да прецени колко е устойчив блокът и може ли да се възстанови. Неприятно, но не е трагично. Възстановимо е. Сега какво ви трябва? Парични средства, за да можем да възстановим. Работна ръка, да. И работна ръка. Вярвам, че става чудеса. До сега по сметката на общината в помощ на хората има преведени близо 4000 лева. За новините на Нова, Биляна Борисова. Тероризъм в Санкт-Петербург. Властите обявиха, че вчерашният взрив в супермаркет е терористичен акт. Първоначално атаката, при която бяха ранени 13 души, се разглеждаше като опит за убийство. Разследваме случая и се извършват обиски. Работи се по всички възможни версии. 12 часа след взрива на самоделната бомба, руските власти промениха версията си за случилото се. Разследването беше поето от Националния антитерористичен комитет. Последва и гневната реакция на президента Путин. При работа с тези престъпници трябва да се движим в рамките на закона. Но ако има заплаха за живота и здравето на наши служители и офицери, да се действа решително, да не се взимат пленници, а бандитите да се ликвидират на място. Руските медии пък разпространиха кадри от охранителните камери в магазина, като твърдят, че на тях е заснет човекът, който е поставил бомбата. Следователите от Централното управление и от подразделението на Санкт-Петербург са започнали разследване за опит за убийство на повече от двама души. От болниците, в които бяха настанени пострадалите, съобщиха, че нито един от тях не е с опасност за живота. А полицията обяви, че в бомбата били сложени метални парчета, за да нанесе повече щети. Кръщават най-голямата железопътна спирка в Йерусалим на името на американския президент Доналд Тръмп. Предложението на транспортния министър на Израел е заради решението на Тръмп да признае свещения град за столица на еврейската държава. Спирката ще се намира до стената на пътя и ще бъде изградена като част от високоскоростна линия между Тел-Авив и Йерусалим. Опасно време в Великобритания. Заради силни снеговалежи, стотици пътници вече бяха блокирани по летищата. 300 души останаха на лондонското летище Станстед заради сняг и лед по пистите. В ранните часове на днешния ден беше анулиран и полет за България. Полетите от и за България на летище Лутън не са засегнати от промените в графика. Очаква се в следващите дни времето да продължи да се разваля, което ще доведе до още по-голям хаос във въздушния трафик. Връщаме се у нас. Кой губи и кой печели от поредицата почивни дни? Отговорите следват в новините на Нова и още. Задава ли се криза с боклука в няколко общини? Ще изпаднат ли те в бедствено положение? И история за таланта. За какво мечта едно момче? Многократен шампион по картинг. В началото, понеже не бях толкова опитен, ме беше малко страх да дам много газ и да спирам рязко. И така, криза с боклука в няколко общини. Причината от 1 януари. 113 депа за отпадъци в страната трябва да бъдат затворени. Алтернатива няма. Става въпрос за десетки общини. Виждате, 9 са в Пазарджишка област, 6 в Благоевград, Кюстендил и Дупница и още Бяла, Полски Тръмбеш и 2 могили.
Депата не отговарят на екоизискванията и след санкция от Брюксел трябва да спрат да работят. В Пазарджик пък беше свикан кризисен щаб. Кметове поискаха да бъде обявено бедствено положение, но за сега това няма да се случи. Причината за напрежението е, че новото депо, което трябва да поеме отпадъците от нова година, не може да заработи заради обжалване на процедурата. Стотици тонове боклук се депонират всеки ден у нас. От 1 януари обаче най-старите сметища, които не отговарят на екоизискванията, отиват в историята. Кризисен щаб на Пазарджик взе такова решение, че наистина е кризисна ситуация и следва да бъде обявено това бедствено положение, защото пък се касае за територията на 9 общини, не само на територията на община Пазарджик. На този етап общините ще се справят поединично. Велинград ще депонира отпадъците си в Доспат или в Пловдив, а в Брацигово в първите дни на новата година ще съхраняват отпадъците си в камионите за буклук. Действително има налице кризисна ситуация. Свикахме днес и областния щаб за защита при бедствия, като щаба излезе с решение, че няма предпоставка за обявяване на частично бедствено положение. Криза с буклука се задава и в Благоевградско. Ново модерно депо в Благоевград няма да има поне до началото на септември до година. До тогава по 80 тона буклук дневно ще се извозват към някои от съседните общини. Няма да има картини с пълни кофи. Организацията имаме. Друг е въпросът, че това ще натовари и общинските бюджети и може би на един по-късен етап да говорим евентуално част от тези разходи да се поемат и от държавата. Сандански разлог с общините в съседство, които трябва да освободят 10% от капацитета си за буклук на Благоевград. Отнес регистрацията на автомобили в КАТ е по нови правила. Тя трябва да се направи до един месец след покупката и се извършва от купувача. Отпада изискването продавачите на коли да представят пред пътната полиция договор за покупко-продажба. Полицията ще добива информацията по служебен път. Новите правила важат както за регистрирани у нас автомобили, така и закупени от чужбина. 600 милиона лева по-малко в хазната заради повечето почивни дни през тази година. Изчисленията са на Асоциацията на индустриалния капитал. Ще загубят ли държавата и бизнеса и от сливането на коледните и новогодишните празници, което се оказва масова практика тази година? Мия Димитрова с изчисленията. Добър вечер. Добър вечер. Когато работим по-малко, съответно и изработваме по-малко. Тази година почивните дни са с 4 повече, отколкото през 2016. Затова работодателите изчисляват, че средно всеки от нас ще изкара с 200 лева по-малко за държавния бюджет. По броя на работниците това прави 600 милиона по-малко, които ще влязат в хазната. За самите фирми равносметката може би не е толкова тежка, защото много работодатели сами са предложили на служителите си да вземат 2 дни отпуск и да следят коледните и новогодишните празници. За супервизията отделяме еди колко си часа и работа. В последните работни дни от годината много служители вече не мислят за работа, а за почивка. Повечето служители в тази фирма за експертни оценки са слели празниците. Ми в нашия случай тези работни дни наистина са част от отпуската, която колегите не са използвали през годината. Но подаръка истинския, който нашата компания дава, е всъщност първия работен ден от годината. Мисля, че 2 януари е така официално обявен. Ние го даряваме и третия реалния работен ден. Така за работните си задължения част от служителите ще мислят до година. Други пък използват времето между Коледа и Нова година, за да свършат нещо полезно в работата. И в момента може да видя, че само около 5 човека са тук за брейнсторминга, което ще направим. Така че смятам, че е достатъчно време за всички да го ползват пълноценно. Димитрина също направила подарък за служителите си. Намираме я извън работното място. Предпочитам хората да почиват през целия празничен период и след това да се върнат заредени и готови за работа. Между много празници няма как да се работи ефективно. В това са убедени от Асоциацията на индустриалния капитал. Нормалният трудов ритъм е 5 дни работа, 2 дни почивка. Колкото повече се отклонявам от него, толкова повече пада ефективността. Загуба ли е за фирмата това, че всъщност не работите тези 2 дни? По-скоро не, защото по-скоро го приемам като спестяване на разходи. И губи и печели. Губи, защото част от търговските процеси спират. Но пък печели, защото се оптимизират разходи, защото 2 работни дни е време, в което се използват много ресурси. Работодателите изчисляват, че тази година има 248 работни дни или с 4 по-малко от миналата. И така в повечето фирми всъщност се е работило по-малко. Няма как като присъствените дни са по-малко да се работи повече, защото вие може да кажете
по празнични дни също може да се работи. Но защо не го правят това компаниите? Защото заплащането на труда е двойно тогава, ако се спазва закона. За новините на Нова, Мия Димитрова. Хотелите вдигат тройно цените за нова година. Това показва проверка на офертите в края на годината. За резервациите в последния момент. Георги Георгиев, на твоя страна. Добър вечер. Очакванията са над 500 000 българи да посрещат новата година извън дома си, като 120 000 от тях ще отборят последните секунди на 2017-та зад граница. Средно у нас ще похарчим 285 лева, а в чужбина 495. Има ли все още свободни места? Тръгваме на лов за оферти. С помощта на Ками ще проверим колко ще ни струва новогодишната нощ, ако резервираме в последния момент. Хайде, на лов за оферти тръгваме. Първо проверяваме офертите в баровете. Влизаме в произволно избран в София. Имаме останали няколко свободни масички. Купон в бар средно струва 70 лева. Цената по-различна ли ще е в последния момент? Ние сме решили да задържим същата за нашите гости. Да отборим последните секунди на годината в дискотека ще ни струва около 150 лева. За тристепено меню в ресторант или механа с жива музика ще трябва да платим между 70 и 150 лева. Типични бански специалитети, суджуци, дробави суджуци, кървавици, капама, чумлек. Продължаваме с лова на оферти. Този път влизаме в туристическа агенция. Имаме останали места за чужбина за Букурещ, Белград и Мадрид. И разбира се, може да се действаме за България. В нашите ски и спа курорти записванията вървят към своя край, а места в големите хотели почти няма, показва проверка в сайтовете за резервации и оферти. Три нощувки в края на годината в Банско, Боровец и Пампорово започват от 400 лева. Хотелиерите казват, че нямат места и то доста отдавна. В съседна Гърция три нощувки, транспорт и празнична програма ни струват около 450 лева. Офертите в Сърбия започват от 500 лева за 3 дни, а в Македония край бреговете на Охридското езеро, например, от 450 лева. За Николина първите минути на 2018 ще започнат на хиляди километри от тук. Новата година ще я посрещна в клуба на плажа. Нова година в последния момент за такава топ дестинация не е оферта. Екзотика с адрес Пукет ни струва 2800 лева, а в Дубай минимум 1700. В магнит за българите се превръщат и съвсем нови дестинации – Румъния, Албания, Грузия. Сред топ дестинациите попада дори Лапландия. Най-евтин вариант остава нова година на площада. За там резервации не са нужни. Сметките показват, че нова година в последния момент може да ни излезе и 50-60% по-евтино. Георги Георгиев, на твоя страна. А сега поглед към Холивуд. Звездата от филма Бързи и яростни Вин Дизел е най-касовият актьор за изминалата година. А тази класация е на списание Forbes. Ивомира Пахливанова се изправя сред милиардерите на киното, Ива. Добър вечер. Ето кои са най-печелившите актьори за последните 12 месеца. Екшън звездата Вин Дизел детронира от първото място миналогодишния победител, актрисата Скарлет Йохансон. През 2017 филмите с участието на Дизел са събрали над 1,5 милиарда долара приходи. Любопитното е, че второто място също се държи от участник в поредицата Бързи и яростни. Става дума за актьорът Дуейн Джонсон, по-известен като Скалата. Челната тройка се допълва от жена, актрисата Гал Гадот, която е събрала близо 1,5 милиарда от филмите, в които участва. Най-известният е фентъзи-лентата «Жената чудо». Актьорите Ема Уотсън и Джонни Деп допълват челната петица с малко над 1 милиард приходи, регистрирани в световният бокс офис. Многократен шампион само на 11 години. Следва историята на Никола Цолов, състезател по картинг, който вече има 35 победи. За детето победител разказва Даян Василинов. Аз съм Никола Цолов, на 11 години съм и се състезавам в картинг. Когато стана някое по-интересно състезание, разказвам на приятелите ми и си нося купата в училище. В началото, понеже не бях толкова опитен, ме беше малко страх да дам много газ и да спирам рязко, но сега вече не е така. Най-много ми помага механика ми и тати. Чувствам
чувах от всички професионалисти около нас, че те говорят, че това дете има талант, че кара със собствен стил. Аз, честно казано, не разбирам какво е точната траектория, т.е. не мога да кажа като видя пистата, за разлика от баща му. Най-лесното нещо ми беше траекторията. Траектория е най-правилното място, откъдето трябва да минеш. Всъщност целият първи сезон той има само първи места на подиума. Виждайки таланта на нашето дете, сме склонни да го подкрепим от сега да се изгради като пилот. Инструментите са си горе-долу като да оборудваш един малък сервиз автомобилен и оттам нататък се започва с всички останали разходи, нали, за гуми, консумативи, резервни части. Един картинг сезон в България не може да го направите за по-малко от 20-25 хиляди лева. Мечтата ми е да стана Формула 1 състезател и програмист. Ако се наложи да избирам, ще избера формулата. А сега отново към центъра на София, където продължава протестът срещу решението на правителството, с което беше дадена зелена светлина за изграждането на втори лифт в Банско. След блокадата на кръстовището на булевард Патриарх Евтимий и улица Граф Игнатиев, протестиращите се отправят към Орлов мост. Виждате картина на живо. В момента шествието е в района на Софийския университет. Репортаж от протестите очаквайте в късните новини. А сега се разделяме с кадри от гигантска снежна скулптура, открита в Китай. Тя е дълга 300 метра и е висока 35. И е дело на 500 скулптури, които две седмици работили на 9-часови смени при температура от минус 20 градуса. Хубава вечер от нас! Какво още ще се случи?